To perfetto, tam А те, спортист 13 на кой отбор са били? На кой отбор са били 13? Спортист, ще се казват сами родени в 2003 година. Първи кръг. Bravo! Destra stava di minuto. Ajde, ajde, dajte като мен. Ajde, сега там пробай го. Пробай го. Само трябва да речем. Ajde, да се твели вратата. Vai, Sam! Kole! Назад, вратар! Ти го няма да го така. През двата крака може. Аут. Е, са в Гърция топло. Нали? Трък е свободен спорен.
Ай, Те бавно. Allez Marceau, centre, Един 0. ЦСКА. Давай, давай, давай! Така първи кръг ли? Исках да само, че се ги добър. малко не му достига на това. Дали питат топката? Да. Браво, бе. Айде да ме ги. Изпълнено носи. Елов. Моят път се дълча. Пъч.
Da vedi tu mi preso a te. E adesso non la c'è da la mortale. Uff. Добре. Браво. Браво. Само след седмицата! Стигна до телефон. Само още трима да се засопане. Много се звери. Още стана. Още направо, браво. По-хубаво е текста. Ако ги гепете вие, Иване, ще биете ги. Два на нула. Аз мога да се иска. Тук не минава.
Видял? Нямаше. Просто да не ходи. Остане му остане. Виж? Като мати с кой играха? Арсенал. Зорката, ако бие гол, ще се прави от това. Аут. Къде е, бе? Е там баща на Дейвис, там. И така чух и видях лопати, така че... Да, те са 4. Ау! Това не са били... Викне го. И казах, че тук Иван да ходи при Не мога да кой да бъде. Той къде е? Е там на където... Окей, окей. Иване, чакай! Чакай! 3-0. Бакшиш! Так, голова. Гоням. Айде бе! Айде бе! Е, тук на центъра, бе!
Хайде, бе. Браво. Седмицата за сада сега. Да. Всяка нас е такова, мисля, че ще стане Маргарита Барбатова. Това беше. Вижда шопинг в Рим. Шопинг в Рим. Това ще се прочете. Това не е пречета. Тук е толкова. Тук не е пречета. Дай трета, бе. Да, ще се везе. Марк. 110. Дупница. Се прави на Марк. Движението, това е характерни страни по-скоро за тези първо време. Бягането на потока цяла бягане. Къде тук доста неразумни. Като гарант. Те трябва да се спират за националните отбори, не могат да се дарат. Гледам за набора с стартъпи, тръгнах да се събират с националния отбор, ще кажа, че по-голям. Мой играч с всяка, но поне за по-малко. Много изборят от години играчите, дори имат пълно действие. Но не са за този турнир, аз този за сега не са виждам, но вие не са въобще. Няма как да се за този турнир да се служи. Дребни играчи там.
играеш, там и той просто отбор трябва да ни приведе. Значи той правеше така, 11 отбор, събере, гледа за 3 отбор. Да. Как се на вкусата, но той не може да направи къс. Това ще лайки, защото не прави къс. Там не прави къс. И така да колко си казва, знам. 3 отбора, 3 години, гледаме там 3 години играхме. Той миналата година играл ли там или да? Той ли? Да. Пролета си имахме. Не е при това новия треньор, за това дълго. Не. Април имаше един ден туринки. Те са много слаби. Те и подготовката вас тук им гледат, той загрява на стара някакъв. Той някакъв 100 човека, той извинение има, може би последния сезон, той няма да бъде нищо, той си 80 годишни. Не бъде. 4-0. Той баща ми сигурно няма да го признава. Но много слаба подготовката на Люлин, те децата не знаят, че те нямат достатъчно. Това си миналата година ги гледах, той ми беше приятел това, направих минути. Денчо. Не, това високия, запарих минути. Ники. Ники ли става? Ники водеше 2000. Не, това на бей трета, която ми беше миналата година, на Карска цяло. Но вие съм се махари, мога да не го знаеш, той е един висок. Да. Добре, играхме на година на Карска. Иване! Тия работи се играят там тази. Да. За сега. Няма по играта на Карска. Много ме притесна през аз цялия ми отгънах през пролета. Един ден туринки. И тук сме трябва да. А те бе футбол. Ето виждате това, новия брод. Ало, тук на... Ами ела тук бе, тук не вали под За дървето. сега. Вземи по едно ретро и ела. Да бе, там има ретро. Защо бе? Ела... то тегенето. Айде. Ами ела бе, елата му да вижте тук, колко хубаво се вижда на предалта си. Айде. Без да се гледат и да се готвят. Много готвим. Като то номер, който гледах миналата година, един беше нещо това. Те първа група ги бяха познали, после изпаднаха във втора. Двете и във втората нямаха една подадена. Не, ние радени на това. Гайде, сега е момент. Прехвали приятели. Прави. Браво. Да беше стане за стада. 4-1, гол вместо Стани. Отбийте, такова. Иди 200 хиляди лева си на година. Треньорска работа е много. Деца и да приемаш тия номерака. Той като брата няма да бъде 20 хиляди лева. Нали станаха интересно по... С другите избегати. Него това е цел... най-доброто. Не, тия просто не стават. Тук е малко сърбърнявачки хора. Не, тук е баща си има един друг пасажал, баща му там нещо откри, различни списък. Не сещаш се на какъв принцип сме. Кой може, кой разбира, кой не разбира. Треньори станали, да. И горе в Лъвкикам. Пато преди... Пато беше, пато, на то пак... Колко да сме, то према едно момче, един Никола най-отбора. Като може си ритък. Ето това отбора 5-6 души се посмяха в началото. Край на първо полувреме, 4-1. ЦСКА срещу Спортист, деца родени 2003 година.
Ние разлика трябва да сигурен. Оги може, не седем. Какво? Това е на възраст. Не, аз съм на рожден ден. Добре, хубаво. Той е рожден ден. Да, новото заведение от ресторантите. Ние отиваме ем него, и ние да отворим сезона. Защото когато парен соки, трябва да го отворим. Разбира се. И да очакват около 30 човека, там да се напиеме, да се избиеме, да видим кой ще играе титуляр, кой резерва. А не по-добре да се говорим за гърба. Нали знаеш? По-добре така да си кажем кой какво го боли, как го боли и така нататък. Геро и Разброй Слави са били национал. Иван ли сега? Или правят 12 години. Че са много добри. Ма не знам кои играл да. Той има два отбора, 2003 и 2005 година. Два отбора. Това не знам, но е много така. Ние сме още неограничени. 2004 са неограничени. Не, Тук са 9, после са... от 2003. От 2003, да. 9, 2002, 6, 2... Браво. Я го вижда, да Гошко е да ме А Тошко къде е? Пак е там на академия. На Мусагеница. Дойде ли тук некъде? Гери стои в снимане. Еки мачи. И тук публиката е. Тук дървото малко предпазва на евалите. То не валите там. Сега къде пак ще трябва да го той въпрос. А в София си вали яко с мен. Те там е за нами с Мико. След сутринта тръгна. Те са ненормални. То не го покага на 1 ноември 9 до патите. Цел съвсем гибата изгледа, морето, това отива на края на съвсем да не Кой за първенствата? Ма няма как да не могат да направят по-рано. Смисъл, тези децата в половината са по ваканти по морето. Говорят, че имат 50% от отборите, децата са по морето и по такова. Това е това море. Това е за фейката. Той казва за фейката такова от 1 до 15 юли това е море. Може да спорим си да родиш да изходите. Когато ти са спаднали на колко зле? Когато там са много хора, ние сме математики, вие защото сте математики. А ние беше викаме спорт. Така че викам със сигурност Славия не изправя нещата. Толкова много деца. Да, ма станаха много школите и по-хубавите качествените школи. Аз съм дори си царски шоу и там ще. Рагов. Това няма. Последния ден минут, 213, 28 беше минут. Я са 2 и тия на съвременни. Да, ама те вкарват с такива карните, смърните, такива неща, там такива тендил. Там така миньор, Засада. Преди малко маркирано странично. Марек, миньор, не знам. метал беше така, не знам дали ги има тази. Има ги метал, миньор. От другия, за тази група, която те ще играят мачовете тук. И за другата група утре са пак. Утре са тук, но само... Ще им правилника ли, бе? Ще играят мачовете там за Агрото. Защото тук се играят мачове от регионалните групи, разбираш ли? Има 2001, които играят, а да, те ще играят на Белица, ония дървения стадион. Но те сега си играят в тази група. Пише Костинброд. Не, пише трябва учебник. Ама татото си е много бъде. Какво телевизор? Да. Кой мач имат? Да, бе. Да. Там играят в регионалния. Знаете го стадиона?
Не, първото, второто къде преди да вземеш коши в моста, минават, продават от едната страна картофи, зеле и такива работи. Петлерин, голмайстор Смоленски. Отидеш от самия коши. Значи минава, кара само ви табелата Кока-Кола, отиваш в реално. И си на стадиона. Тук Драгоман взе по-се пратка програма някаква европейска програма правят стадиони и тук ще играят плаща долу на парите да играят. И втора група или първа група деца ще играят, ще играят матча с там. Само тази седмица тук работят. Оня стадион е, ако не целиш топката не оцелиш някакви чин, толкова се твърди, че направо мога да... Не бе, те го правителство. Кога? За утре, да. За другата седмица. Защото сега е много първенството преди. Защото беха 10 отбора, сега поне толкова. Да, дали си. Не ти кажа, че гърда и като го знат програмата. Супер таки преди програмата. Беха 10 отбора. Може, те и миналата. Едните са предел. Едните са предел, те децата да идват. Далече на децата. Далече. Сега тези са. Кой играч са? Точно? Гледам. И пак няма да се изигни един отбор. Нямаш акции да покля. Аз си плащам и донъците тук вършуват. Ние играхме контрола биха ги 11 на 0. Къде са? Скоро ли? Ама не това е контролата. Не, нямаше отбор тогава, то в интересите ги нямаше, никой нямаше. Помня си за това не сме, да, са си два, на 11 на 0 не знам да е. Мисля, че е 3. Тъч. Има. Видите жировки на плащи, той ги гонуваме. Да. Вие на отдана ли си играли? Да, на отдана. Айде има къп. Ние говорим за този къп вече къп. Айде, Денис! Тъч. Колко и да всички обикалят? Нарушение. Съдийска топка. Здрасти, бе. Здрасти, тук какво бе? Тук съм.
който знам, че играе 2-4. Ама те нашите половина са 2-4, нашите са 2-4 са 2-3. По-големи са 2-4. При нас са примерно от 11 души, 9 са 2-4, другите 2 са 5. Зоро Александров с Николо Весов. Заедно са играли... Викам, че ги взимали. Почти сигурно. Але пазо приятел, като бегам се за изправи, защото да го бил тротата. Пазо пак на Денис. Как се лежаваме? Това е по-болко резултат, така. Не за по-голям. Днеска нощи бяха доста. Даване. И постъплен. Това е обикновено проблема при нас, защото нищо не пусти. Карахме един гол. Там като да си на места по-спорт. Места окей, вече. 7 на 1. Пак си глави, обаче всички бяха смазани. Това е важно да се говори, да не се карат. Не, нали така? Първата работа сега вика по-дикане, когато нали знаете? Трябва да се вика резултати не се гонят. Но това трябва да става възраст по това. Както това колектив и вика така. Я си питам се на момента. Вчера като ме въкача и толкова ходим, запетаме. Я им забранява, например на тренировка въртаря сутни и центъра в душа. Аз ще ми кажеш, ти ми даде хубава информация, сега трябва да отидем да го кажем на човека как да такова да видиш. Да направи тактиката добре. Това се хубаво. Той ще го. Те се първи. Аз ще видим. За сега. Може да го видиш от сценарий. Тази годишен вече трябва да търси отбор в чужбината, говоря в чужбина, Германия, Австрия, Германия. Да, в България запомнете, господин 19 години. Иначе целият този Знаеш ли толкова ми проти... И той каза, вика, там има право 18 години и тогава ще побежали България за тук. Имам един пример само да виж на Майкъл, на Георги Елев. Майкъл е сина на този Георги, където гледа на Болка. Оп. Засада. В Чарл Търски няма нищо. Ако можеш, ще взимат там, не го интересува какво е Майкъл, какво е... Разбираш, детето си може да взимат. Той е първата година скара. Абсолютно всичко, цялото абсолютно му е безплатно. Всичко абсолютно цялото му е безплатно в академията. Сега подписал с втори отбор на Чарлото. На 20 000 паунда му е заплата. Втори подписал 94-та, втора дори някакво. И сега да взимат в някакви матчите на това да взимаха с първи отбор. С първи отбор да за купата там с Ливърпул, ходи не е близо от играта на скамейката с основния титуляр. Не знаеш, там ще вика на скамейка да си видите, а толкова скромно момче. Но е това така, не, но Майкъл няма. Майкъл го махна, значи Майкъл като си кари и знае за какво. Той го махна. По-много не направи качество. Не се бъде да се бъде там. Децата така направи. Кой да ги знае?
Не, ще взема, те ще съберат такива от бит, къде са по-такова. В момента най-добре май бит. Те нали го можем да стане. Като това бит, нали знаеш как ги събраха децата, как ги събраха? Половината деца бяха изгонени от Левски ЦСК. Повечето 90% са изгонените ти, къде нямаха възможност да ритат до Левски. И тази другата категория бяха ти. И още ден играха по това. И си тренират за нашите лига, които не след играят по и има предложение да дойде това капитана на Ботев, на тези Салан такова. И он не види как ги това това. Кой да махне да спуска него? За да играе. Он е дойде. По-верно като играхме за това, което там на сега съм такова. Сега бях на това, което играе. Не съм това. Не знаеш ли се боди? Трябва това съм. Няма какво да ги се Там работа и дебелата бях. Аз не ми трябва да се това беше. Той са тази година. Той се остана 16 години. Тъч. Кипър време играл. Поправи това беше юли месец. Между 15 и 23 юли е това. Игаме една седмица, не мога да спиш някъде до Англия, не мога да спиш. Игаме ето ти го адреса, дал към всичко, всичко свързва се, попълва се по имейл се. След това са месеци на теб. За месеци на теб е 2 седмици. А в Великите е само една седмица. Това повече не е, защото не там. А треньорите там е. Още на първи отбор на море, до последния и ти казват и ти говорят на този си, които си работи. Иначе на яки примерно, имаме треньори на 12 деца мало. Обслужващи персонал. 6 души. Масажист, аз ти говоря 4 треньора. 4 треньора. Там няма главен, старши, 4 треньора. И общо взето така разделено. Един се занимава с вратари, един се занимава с толкова, един се занимава с защитите, един с нападението. Има кондиционен, има треньор, който по обща физическа подготовка. Джудо, мудо, бокс, ти знаеш ли неща тренират? Аз съм го гледал това нещо. 12 души. Така, да не сбори 7 отбора, даже има треньор, който да води топ. Катар става само. Значи как ви давате? И два пъти колко знаете, да бъде треньор. Малите Катар си вземат. Давай! Браво! Браво, Ден! Браво, дай хора. Дай хора, за дай хора, треньор да гледаме. От. Цяло вода на система, подготовка, всичко организирано, кадъри, това няма. Но те си знаят как това е. Той не копа оградената домати, защото има пълно... Ние тръпи домати ще ги пазите кочите назад. Оня в двора си има над слабен. Да, вече примерно арабските английски, примерно първата година, като си открили нефта, основно вътрешни продукти 98% само от нефта, само от нефта изчаст. Знаеш колко в момента нефта? Те не си само 1% от доходи от нефта. Това в момента от безмитни, от... Той се работи, работи не измори. Това са кюрди. Значи тук информацията не е народска тегла. Защото първо на жителите са кюрди. Второ от тия 250 хиляди, колкото ги сега пред си изтегали, половината те го дават и дори товари, афганистанци и разните сили. И от тия 25 хиляди де факто, значи 112 хиляди, няколко 25 хиляди. Само ти всякакви парижката са българи ли са? Също това, такива кюрдите какви са? Това са кюрди. А турците, виж тук, това не е нещо не ги казват нашите. А турците нарочно ги бутат към Европа, те не им трябва, защото те им правят проблеми кюрдите, разбираш ли? И гледат да ги изтласкват нагоре, не колко по-малко да има, по-добре, разбираш ли? Това е цялата работа. И тук виж, че всеко нещо, те не казват, че бензинът е ксерици. Виж, хората толкова...
А от тия 25 хиляди, където 12 хиляди души, където са избягали си, говорят чистите си мисли, говорят, те са 50 хиляди, от тях повече от половина са християни. Говорим за това. Ще има гледам още матч, 6 часа сме на рожден ден, няма какво правим. 6 часа. Все и три гидки са. Това знам ли? Отбора. Хайде, Дани! Ти България отбора. Аз видих там да ходим. Идеалният ден, после бех буйди с целия гумал си стикам панталонов. Вие се притъм, бихте ли? 13, не знам там. Изгубих интерес още 5 минути. Трябва беше много готино. Не е на републиканска стана преди десърта на братската. Стана републикански. Не бе, само го Гласува се беше ми кой трябва да снимам да няма Юли ми за хлеба. Любе, нали те е двамата там? 50 лева там се сега. Поне не тия двамата мога да слушат с Юли. Ние пред телевизор ми. Не, това много една бира да там паса. Една бира. То 17 е много добър. Я дойдехте тук? Да, бе, това е как се преваля. Ева, след да влезе трет малко към така. Тя дай по-скъблата. Ева, да ми се почва да вали с това. Това се готви. Ери, тръгвай! Сега си прикачвам за върти. Не, лошо, когато се може. Черния обувка. Дейвид, а ти бе? Що не си с бутони? Той е над тия неща. Не се е прибирал. Цял ден седи в пола там. Да.
Тук не е за скидане, тук вали. 6-1. Къде ти попречи все по-натъгне? Имаше едно телефон, Айде, Гошко! Айде, сега ние да го аплодираме. Айде, бутни на един гол. Дай, Гошко, дай! Нарушението е изпълнено. Съдийска топка. Сега като припомнеш, я видим, бе от 2 км играта 2, а това по него отдел, не е лигата там. Но няма да се убеде. Браво, Георги! Ма кой е Георги? Кой е номер? А? Ама от кои? От сините? Край на матча. 6-1. ЦСКА срещу Спортист, деца родени 2005 година.